вечер, добър вечер, уважаеми зрители. На 9 февруари започва шоуто на Бой Ваклинов. Вагабонтина на ТВ ефира. Днес отбелязваме Международния ден на стоматолозите. Предлагам да ги поздравим за празника с любимия ми заболекарски виц. И така, родил се мадрец. Раснал, раснал и пораснал. И един ден дошъл заболекар и го извадил. За скандалите в обществено-политическия ни живот, които вадят мадрец, пък днес ще говорим с пиар-експерта Арман Бабикян. Преди него тук ще бъдат Меглена Антонова и Кристиян Димитров от Greenpeace България, с които ще говорим за доклада на Центъра за изследване на енергията и чистия въздух, според който бърз отказ от въглища може да спаси 3600 човешки живота и да спести 10 милиарда евро разходи за здравеопазване. Ще посетя и онези, чието решения също ни вземат здравето – българските депутати. Но най-напред ще ви представя новините! И така, време е за хип-хоп обзора на новините. Пътя на Копринката е бодлив и тесен, но освен Радев и Шиши, в него е замесен. Пеевски Данищи, нотариуса е вицата, той ръководеше съда като команда шпиц. Мафията у нас, държава си има, убиха нотариуса, а еврото духна в чужбина. Казват, че и той Богодух е предал, преди да е успял, шефа си да е изпял. А фермерите пак държавата дуят за 500 милиона, ламтят и схемите им все така да вървят. Мафията у нас, държава си има, убиха нотариуса, а еврото духна в чужбина. Тресе ги амбицията, ГЕРБ муми, да и премиер и външен министър Габриел Селакуми. Диона на глуста със самоирония бърка, пак ли ще смея, ако иде нара да търка. Мафията у нас, държава си има, убиха нотариуса, еврото духна в чужбина. След като превърна България в обран бустан, ДПС е разкрачено между Шиши и Ердоган. Кел файда от хеликоптерите медицински, не става ли те за спасявания планински? Мафията у нас, държава си има, нотариуса убиха, а еврото духна в чужбина. И тази седмица влязох в свирепа битка с депутатите. Вижте отказ. Възрожденци! Тотален срив! Айде, Що ми викаш махай се, бе? Ти ще се махаш, май! И цялата ви партия, ето, Конституционния съд. Какво ще посегнеш ли? Айде! Очаквайте цялото видео малко по-късно в предаването. България може да спаси живота на 3600 души на Балканите и да спести 10 милиарда евро разходи за здравеопазване, ако се освободи от зависимостта си от въглищната енергетика през следващото десетилетие. Изводът е от анализ на Центъра за изследване на енергията и чистия въздух, независима международна научно-изследователска организация. Учените са направили тази прогноза за здравните разходи за лечение на заболявания, причинени от замърсяването от въглищните централи в периода 2023-2038 по искане на Greenpeace България. Повече подробности ще разберем сега от Меглена Антонова и Кристиян Димитров от Greenpeace България. Уявайте! Меглена, аз ти Кристиян, заповядай, сядайте. Как сте? Добре. Не сте много зелено облечени. Аз миналия път ме гледах, като идвате, те питах с колело ли си дошла. Сега е студено зима, обаче оправдано е да дойдете с автомобили. Или сега, градски. Градски ли да ви дойдат? Да. Те как замърсяват и те. Разкажете ми сега за този доклад. Това звучи наистина, как да кажа, шокиращо. Ако бързо се откажем от въглищата, ще бъдат спестени, в смисъл най-важното, 3600 човешки живота ще бъдат спасени, 10 милиарда евро разходи за здравеопазване ще бъдат спестени. За мен е много впечатляващо от това изследване, защото говори за бъдещето. И, не си говорим за това какво се е случило. Въпреки, че имате доклад, който казва какво се е случило. Да, ние и така. Може само с укратце да кажете стария доклад какво казва, да да, контекст на зрителите. Ние разгледахме един предишен период между 2016 и 2020 година, да, в който пък разгледахме докладваните емисии на въглищните централи в България, те до какъв вид замърсяване са довели, това колко е струвало на държавния бюджет и стигнахме до много, много близка сума, почти 12 милиарда евро.
са били разходвани. Тези сметки се правят на базата на това колко хора си отиват преждевременно заради замърсяване на въздуха. Това са сметки, свързани с хоспитализация, случаи на бронхит и на астма при възрастни деца. Аз разбрах, че от лошия въздух, уважаеми жители, недоносени деца, има спонтанни раждани и така нататък. Сега ще влезе в конкретика. Просто дадем стария доклад. Да, те са много сходни изследванията. Просто едното е като предвиждане какво ще се случи, ако продължава по този начин работата на въглищните централи. Другото е на базата на данните. Добре, разбрахме стария доклад. Кажете сега накратко за новия доклад. Какви са тези наистина доста зловещи прогнози? Ние гледаме три сценария в новия доклад и така стигаме до тази възможност за спестяване на случаите, защото имаме една пътна карта, която беше приета миналата есен от Народното събрание, за това как да изглежда освобождаването от зависимостта от въглищите и намаляването на производството. За съжаление, тази пътна карта, в крайна сметка това, което се реши за еди протестите, каза само 2038 година и затова ние взехме за единия сценарий. Ако нищо не правим до 2038 тоест, година, въглищите продължат си работят по същия начин, макар че тя и реалността не е съвсем такава, понеже виждаме, че въобще това не се случва по този начин. Но са тежко неконкурентоспособни. Неконкурентоспособни са тежко. Да. Това е най-скъпият ток от въглища, който не е забравял. И въпреки намаляването на цената и на емисиите миналата година. Пак ще е най-скъпи. Да. Но гледаме този сценарий. Ако до 2038 година нищо не правим, един сценарий, в който постепенно намаляваме. 2026-та има 26% намаление на емисиите, 2038 година, 300. Имаме намаление, което остава мощността, грубо казано, в размера на държавната Марица Изток 2 и вече 2035 година няма никакъв капацитет. Това е сценарий 2. Да, а третия сценарий е... Само да кажем, че сценарий 2, защото аз съм се запознал предварително, ако приложим този сценарий 2, който е по-мек, ако мога така да се изразя, също са наполовина жертвите и наполовина икономическите загуби. Да, да. Така, и третия е най-благоприятен сценарий. При него, ако намалим по същия начин, както при големите централи за производство на електроенергия, направим същото намаление постепенно и при всички положения говорим за постепенно намаляване, не утре затваряне без резервни варианти и така нататък. Но гледаме и централите, които са топлофикационните, които осигуряват и отопление в градове, които са базирани на въглища, защото все още имаме градове като Перник, Гълъбово, Сливен, които разчитат на топлофикации на въглища. Ако и при тях започне намаляване на мощности, защото, за съжаление, те са като слона в стаята, който обаче никой не забелязва и никой не говори какво ще се случва с отоплението, когато си говорим за енергиен преход. Всъщност, гледаме и този сценарий, защото те са и много силно замърсяващи. Много хора са виждали кадри от Брикел в Гълъбово, топлофикация Перник, които имат... Бобов дол също. Бобов дол формално не осигурява. Да. Може да се каже, че не осигурява отопление на живущи или публични сгради и така нататък. Ами, да, то е една много дълга... Добре. Имат лиценз за това, и но добре, какво сега точно отоплява. Какво да обясним за уважаемите зрители, които нали, те са информирани, но защото не всички седат и енергетиката изкъсва, че държавата се ориентирала към най-мрачния, най-зловещия сценарий, 2038-ма. Че тогава сценария е едно също с от вашия доклад, нали така? Като политическо решение, да, но това, което и Кристиан каза, че на практика не се случва това в момента. Имаме... Да, може ли ти да се включиш в разговора? Чисто на пазарен принцип, въпреки че много така аз не харесвам измиването на ръце, ми то централите няма да съществуват, защото чисто на пазарен принцип просто няма как да просъществуват. Според мен държавата трябва да поеме инициатива и да вземе предвид не само икономическата страна, да вземе предвид и здравната страна. Това, което от Greenpeace България можем да направим и сме направили, да този доклад дотиде до отговорните институции, до отговорните министерства, реално, които... Да, защото този доклад, нали, той констатира, ма толкова не се превърне... Какви са шансовете да се превърне в реална държавна политика? Това се материализира, данните от тази прогноза да не се сбъдне. Какво сте направили до тук?
това, което, това, което сме направили, да изпратим тези, този доклад реално на институциите, на министерствата, на министерствата, които отговарят за енергийния преход. МОСВ. Министерство на околната среда и водите, Министерство на енергетиката, Министерство на регионалното развитие. И те просто да, да вземат предвид за своите... И сега чакате от уморел писмо, реално. Нали така? Ами, много се надяваме да не е, да не е така. Има отношение към интегрирания план за енергетика и климат. Така че това показва една страна, която никой не взима в уравнението, когато говорим за затваряне и енергиен преход. Добре, т.е. пратили сте писмо, не я знам, какво друго? Предстои в момента... Може би нещо по-ребром трябва да се постави. Протест, не знам, не протест ли, не знам, защото 3000, значи 3600 човешки живота могат да бъдат спасени. Това са 10 милиарда евро, не знам. Точно защото всъщност това с протестите виждаме, че понякога води до... Тоест не винаги води до политики, които са базирани на данни. Всъщност това е нашата причина да се опитаме чрез науката да обосновем по-смислени решения в политиката. Тоест да не си взимаме решенията просто защото на някой нещо му харесва. А само ви питам, този доклад на тази научна организация, тази научна организация да не е дъщерна фирма на Greenpeace нещо или... Не, независима ли? Не, защото сега тук ще кажат, тук са дошли пак Прибой Ваклинов, НПО-та, здраво пари от Европа. Какъв е то? Какви са тези хора? Дайте малко експертизата им, да, независимостта им. За независимостта мога да кажа, че като всички научни проучвания, които ние правим, методологията, как са сметнати нещата, ги има в доклада. Тоест някой, ако иска да успори... Компютърно е генерирано. Да. Има описане модела, който е използван, данните откъде са взети, за да бъдат, за да бъдем направени модели. А самата тази организация? Те са... и те са НПО. Добре, еми. Но за мен това не трябва да е някаква... Не, бе, не, аз се шегувам, защото, нали се сеща... Знам има и такива упреците си продължават. НПО-тата... Да, но... Между другото, има НПО-тата наистина, които взимат само едни пари и нищо не вършат. Възможно е... Вие сте активни, доста наистина. Възможно за мен за това, като кажеш НПО, какво имаш предвид? Ние сме просто граждани, които сме активни по една тема и искаме да говорим на обществото за нея. И смятаме, че е важна за тях. И има и други неправителствени организации, като този център. Те са базирани на много различни места по света. Има хора, които работят и в Китай, в Северна Европа, в Южна Европа. Имат експерти в различни държави. Работят по теми, свързани с замърсяване във въздуха като държави, в държави като Китай, Индия. Само Индия е по-мръсна от нас, сигурно, не? Те имат доста сериозни проблеми с замърсяването и всъщност това, което виждаме все повече в данните, сега наскоро имаше ден, свързан с заболяванията, свързани с рак. Всъщност прогнози на Световната здравна организация, че нарастват все повече хората, които ще страдат от това заболяване. И това е свързано точно с някои от тези държави, които преди са имали по-голям проблем с вирусни заболявания. До сега... Това е заради мръсния въздух, накратко. Да. Аз рака... четох 50% ли ще се нарастат? Не, до 2050-та мисля, че 70%, ако набъркам. Много беше голям процент и то особено в тези държави, в които заради като Индия въздух. Са... Да, кой е основният причинител за мръсния въздух в България? Битовото отопление, бих казала, че все още е много... Въглища и дърва много често. Обаче, вижте, сега трябва да се погрижим за тия хора, които са на въглища. Да, безспорно. И другия ми въпрос да ви питам, 3600 души ще загубят живота. 10 милиарда евро могат да бъдат спестени, ако... се откаже по-бързо въглищата, ама тези миньори, които пък ако бързо затвори въглищата централи, които ще останат без работа, това са хиляди хора. Точно за това. Нали, знаете, смисъл, като останеш без препитание, пак може да се разболееш. За тия хора, как този доклад нещо казва ли, предвижда ли? Това, което ние предлагаме и пак бих дала думата на Кристиан, е точно да можем да овластим тези хора сами да вземат енергийния преход в ръцете си. И това е много свързано с това как хората участват. Самите хора, миньорите имат преход. Да.
ако тя говореше досега за тъмната страна, за въглищата и замърсяването, аз съм човека, който по принцип говори за светлата страна, и то е възобновяемата енергия и по-конкретно възможността хората сами да произвеждат електричество, сами да участват в така наречените енергийни общности. Т.е. тези хора, които ще бъдат освободени, от една страна те могат да бъдат преквалифицирани, от друга страна те самите могат да продължат да бъдат енергийното сърце на страната. Те могат да продължат да се развиват в този сектор. Ако има държавна политика, която насърчи хората, които са освободени, те да получат средства с цел да основат енергийна общност или да станат така наречените просюмери, т.е. хора, които произвеждат електричество от възобновяема енергия за собствени нужди. Съпитам се пак те по-възрастните хора, които, или пък които миньорите, по-възрастните миньори, те ще могат адекватно да се преквалифицират? Точно това в момента, доколкото виждаме от териториалните планове, за които имаше много голям спор миналата есен. Един от плановете, който сега стартира, е да се направи нещо като обследване на работната ръка, която е заета в сектора. Т.е. да се види каква е различното ниво на профила. Умения. Да, точно така. Профила на хората, за да се види, естествено, не всеки може да бъде, няма и да иска да бъде преквалифициран. Много е важно да видим, и това е, трябва да е много добре организирана политика, различните хора, които работят там, от какви нужди имат. Наистина, ако е някой човек, който е много близо до възраст, която е подходяща за пенсиониране, може да продължи да работи. Ние не затваряме въглищните централи утре. Имат още поне 5-10 години, в които те могат да работят. Било то сезонно. Това виждаме с една от така наречените американски централи. Те обявиха в началото на тази година, че от април спират да работят постоянно и ще бъдат включвани на въглища, само когато има необходимост, например, през студените месеци. Тоест ще има продължаваща нужда от тези хора, които да работят там, но вече има младите, които пък са заети, те имат тази възможност да помислят за други сектори, в които могат да се ориентират с други технологии. Отново сектор енергетика, но просто да не е базирано на въглища, има други източници на енергия. При протестите на миньорите миналата есен, искам да припомням нещо, понеже оборито тогава се говори, че Брюксел разбираше само нас ни натиска да си затваряме въглищните централи, докато в цяла Европа те продължават да си работят и попаднах на едно проучване на факт-чек, само искам да дам. Значи, че Естония, Кипър, Латвия, Литва, Люксембург, Малта никога не са използвали въглища, Белгия, Австрия, Швеция и Португалия вече са ги закрили въглищните мощности, Франция ги закрива тази година, Италия до година. И реално ние сме една от страните, които само Полша всъщност, Германия 2040... Да, не, ние ги затваряме заедно с Германия 2038, а Полша е 2040. Това е хубаво да се проверяват такива пуснати в публичното пространство неща, които очевидно не са верни. И бих отбелязала, че за Полша също ще зависи от различните региони. Не всички региони ще затворят по едно и също време. Тоест има и по-ранни затваряния и в Полша, и е въпрос на преди 2049. Да. Добре. Не, за да се успокоят хората вече. Нали? Не е пак... Нали, се ние сме нарочени или се при нас е... Добре, значи трябва да се избъде, да бъде изведено, може би, някаква кампания да помислите ли, не знам колко... Помислили сте някаква информационна ли нещо в социалните мрежи, дори ако не е протест? Може би малко по-агресивно, за да им светне на управляващите. Не знам. Ако пипате само с кадифени ръкавици, виждате, че няма, най-вероятно никой няма да ви отговори от тия министерство. Една тема, която за нас, ние всъщност това на мен така ме провокира да кажа, че нещо, за което много не се говори, всъщност смятаме, че е важно да се говори, е либерализацията на пазара. Защото определено нещо, което... Либерализационния пакет. Това нещо, което беше тропа на вратата, което никой абсолютно по никакъв начин не го засяга в момента. Всеки прехвърля картофа на следващото правителство, на следващите управляващи. А то ще дойде, поне по последни данни, началото на 2026 година. Тогава домакинствата ще излезнат на свободния пазар и цената на електричеството ще скочи близо два пъти. Именно тук идва и момента да се насърчи възможността те сами да произвеждат електроенергия, те сами да могат да покриват своите сметки. Всяко домакинството имате пари. Именно.
да се покаже, че... Лесно ли става това? Обяснете го. Как, лесно ли? Как става? Ами, накратко. Това, от една страна това е, това е държавна политика. По никакъв начин държавата не обръща внимание това да информира хората. Имаше една добра крачка, която беше направена. Това се случи края на октомври, средата на миналата година, където беше приет реално закон, в който позволява и насърчава, поне на хартия, енергийните общности. Тоест хората да могат да се сдружават, както един земеделски кооператив, заедно да се събереме тук и да правим, да купаеме и да правим нивата така, с картофите, само че да правим ток. Да. Да разпределиме разходите, да го споделиме към енергийно бедни семейства, да си санираме блока, ако имаме някаква печалба, и да върнем обратно нещо към, на улицата, на квартала и да, да се запознаем с съседите и да живеем в едно по-добро, в едно по-добро общество. Точно това може да има и такъв някакъв социален ефект, да консолидира... Голям, голям социален ефект. Това е практика, която се е позната в Западна Европа от 30 години. Страни тук на Балканите, Гърция е един перфектен пример с въглищни региони, където те преминават към възобновяема енергия, към енергийни общности. Има отделни общини, които... Какво отгоре, примерно, един жилищен блок, как минава, как почваш да произвеждаш? Обяснете ми само накратко. За, и за зрителите. Аз мога да дам пример. Качваме една цена, да. Отгоре централа ли правим? Как става? Какво? Понеже имаме един чисто нов пример, да. Габрово. Само накратко, защото трябва да вървим. Община Габрово стартира инициатива да се съберат пари от хората, които живеят в Габрово или от други градове, отвориха след това поканата и към тях. Събират се пари, всеки може да даде между 500 и 5000 лева. И сега тя започва процеса, в който да се инсталират панели. В случая няма да е на блок, но ще е на рекултивирано бившо сметище в Габрово. И всички ще бъдем наравно членове, т.е. всички ние. Имам предвид хората, които са заявили участие в общината. По същия начин... Странно е, че в Габрово, защото там са стиснати хората, как са дали... Не, напротив, точно обратно. Как са дали тия пари? Аз се притесних, че... А вижте са, ако ще трябва... Ще спестяват пари. Ако трябва държавата да иска от хората да дадат между 500 и 5000 лева, аз не виждам това как ще стане. Казвам го като реален пример. Това в Габрово е... Не знам. Другия вариант е наистина да се съберат хората от блока и да си го направят на покрива на блока. Понякога обаче няма достатъчно място на покрива на блока. Могат да говорят с общината да им даде панели. Да им даде, примерно, покрива на съседна сграда. На съседна сграда, на читалището, на детската градина, където те да ползват пространството, част от тока да отива за детската градина, да кажем, останалата част да отива у хората. Добре. Но точно хората, които мислят за спестяването, според мен, са най-подходящите. Може би не е толкова отчаяващо положението и също е перспективно, предвид, че щом в Габрово са извадили между 500 и 5000. И накрая обаче всеки има по един глас. Няма значение дали си дал 500 или 5000. И по-големите спонсори са наравно с по-скоро. Точно така. Това е смисъла на това, че целта не е бизнес печалбата, а целта е да помогнеш на общността. Време, Глена и Кристиане. Надявам се мисията ви да се увенчае с успех, защото аз ли се шегувам, но става въпрос за здравето ми. Най-важното. И дано все пак получите някакъв отговор, обратна връзка от някаква институция. Ако не казвате, да ги ръчкам, не знам. Да кажем. Вие не сте добре дошли при нас. Имате нашата трибуна. Представи ви Глена Антонова и Кристиан Димитров от Greenpeace България. И така време е за новата ми ужесточена схватка с депутатите. Рете на рубриката Без имунитет, а веднага след видеото в студиото влиза пиар-експертът Арман Бабикян. Възрожденци! Тотален срив! Махай се! Ти ще се махаш, май! И цялата ви партия, ето, Конституционния съд. Какво ще посегнеш ли? Айде! Айде, бе! Посегни! Конституционният съд ви отхвърли референдума срещу еврото. Този ме бута с чантата, видяхте? Ела, бе, ела пак, бе! Много си силен! Ела! Ела! Как се казвате, господине? Не ви знам името от Възраждане. Бойния депутат. Ей, групата ви се разпадна в столичния общински съвет. Ехо! Ела, моето момче! Чакам те!
Признавам си, до днес не знаех името на този пламенен патриот и депутат от Възраждане. Голяма грешка от моя страна. Защото Златан Златанов, както се казва народният представител от Възраждане, брани на живот и смърт каузите копейкови. Вижте го тук. Защитава българския лев с резачка. Още по-люте и в парламента, докато брани клета майка България. Златан Златанов. Против, да живее България! Ето го шефа на Възраждане в Столичния общински съвет. Вие се разпадате тотално. От 7 общински съветника колко останах? Трима. Трима качествени. Трима качествени. Леле, запътили сте се към политическото болище, май Възраждане? Не, не сме. Не. Притеснен ми изглеждат. Искра! Ако трябва да съм искрен, много ми е тъжно за вас. Отхвърлиха ви референдума срещу еврото. Разпада ви се групата в Столичния общински съвет. Какво става? Всичко е под контрол. Всичко е под контрол. Да. Мисля, кораба потъва нормално, възрожденски. Така ли? Потъна кораба на демокрацията вчера, господин Вакинов. Ама вие да говорите Възраждане за демокрация, дед плаще с Народен съд, не дейте така. Господин Таслаков, кога ще разпускаме партията Възраждане? Няма да я разпускаме, напротив, даже сега се засилваме. Напротив, вие сте се запътили към политическото бунище. Ето, Конституционният съд ви отхвърли референдума срещу еврото, групата в Столичния общински съвет ви се разпадна. Напротив, точно това ще ни даде сила и гориво. Напротив. Стремглаво надолу. Ето, няма и пандемия вече, няма върху каква база да ви изтъпат фантасмагориите. Възраждане от тука насетне са само надолу. Колкото и протести, коли да ми палят тук пред Конституционния съд. Закривай, както се казва в подобни случаи. Това от Бойко ли е? Не. Това е шапка. Подарък. Той така ходеше в... Ама от него ли е подарък? Не от него, как ще отнем. Последните дни, господин Миков, пак доказвате, че ГЕРБ сте пишман евроатлантици. Защо? Еми, онова изказване на Бойко оня ден, че Възраждане, моля ти се, не били проруска партия. Каква партия са Възраждане, се тяхна работа. Това е нашата позиция. Аз отдавна ми е станало много досадно това да, нали, да кажеш нещо, да маркираш някаква позиция, а след това да правиш каквото си искаш. Ама да дам контекст на зрителите. Ние сме евроатлантици, ние показваме с действията си какво, какво целим. И какви са нашите политически идеи. Бойко да каже, че Възраждане не били проруска партия. Спечелихме изборите, дръпнахме се назад, подкрепихме министър-председател от втората политическа сила с втория мандат. В името на това да България да има ясна геополитическа ориентация. Така че кой как се определя от там нататък си негова работа. Те са опасна партия. А кой е казал, че... Бойко Борисов, как ще е опасна партия, като е в парламента? Ми опасна партия. Какъв смисъл? Сега, защо тия реверанси към Възраждане? Защото са ви патерица? Не е Възраждане. Патерица са ни. Не е въпроса за Възраждане. Възраждане е една от политическите партии, които са в Народното събрание представени. Не малко хора, интелектуалци, еродити смятат, че тя дори трябва да бъде забранена. И не малко хора са... Удобно на Златна зора в Гърция. Ама всеки може да разбира се, че ние сме демократична държава. Златна зора бяха забранени за друго. Те бяха забранени. Имаше убийства. Имаше убийства, имаше открити оръжия, такова нещо към... Трябва да чакаме да стане. Ваш шефа казва, Бойко, вие... Възраждане били проруска партия. Господин Биков, на митингите на Възраждане се веят руски знамена, ходят на крака на Митрофанова, така е, снимат на мен, с нея. Аз също не споделям идеите на Възраждане. Няма какво да се убеждаваме. Но работите с тях съвместно в пленарна къде зала. Къде работим? Те са в опозиция. В интерес на истина, те бяха на протестите от 2020 година. Тогава не бяха ли проруска партия? 20-та година те бяха заедно всичките. Само да дам една статистика. И Възраждане. За зрителите излезе едно проучване, че в 86% от случаите Възраждане гласува в унисон с ГЕРБ в парламентарните комисии. BTV бяха пускали едно видео, в което в пленарната зала за някакво проекто решение Възраждане гласува против. Вижда се Десислава Атанасова, шефката на парламентарната група, вече бивша, нали, на ГЕРБ, която казва гласуваме за, и Възраждане на прегласуването гласуват заедно с ГЕРБ. Май са ви патерица. Какво тя патерица?
патерица. Подкрепя, ние сме, не ви стигат гласове. Като гледам, сме две патерици, които сме в управлението. Сега Възраждане, аз не защитавам Възраждане, имам проблем, не споделям категорично риториката им по отношение на Русия и тази наистина, тя не е проруска риторика, по-скоро е взаимствана от Русия риторика. За фашисти, за не знам какво. Това е едно нещо, което в България няма декиш. Аз даже мисля, че те бъркат по този начин. Не знам, що ме карате да сега да се оправдавам. Такова изказване на Бой, което ме притесни, защото нали, първи еврото, антици, първия ден на войната всичка... сложихме знамето на Украина. Всичко се следи. Какво казва? Има партия, която е представена в парламента. Вие казвате, дайте да я забраним, само че ние хората, които гласуват за тях, не може да ги забраним. Нали утре ще направят нова партия, пак ще влезе. Аз питам по линия на това, че евроатлантизма на ГЕРБ наистина бие на кухо тези дни. Защо евродепутатите от ГЕРБ не подкрепиха в Европарламента резолюция на Европарламента срещу приятеля на Бойко Орбан? Значи да припомним, господин Биков, че благодарение на Орбан доскоро беше блокирана помощ за 50 милиарда на Европейския съюз за Украина. Беше разблокирана онзи ден. Да, не, но онзи ден. Защото го притиснаха до стената за изгуби пари и така нататък. Според мен се спазариха. Да. Това също е част. Позиция на вашите евродепутати. Защо аз не знам на нашите резолюция. Не знам на нашите евродепутати позицията. Каква аз мога да кажа моята позиция? Действията им, т.е. действията. Аз лично отчасти симпатизирам на Орбан. Това не го крия. Тук, за разлика от Възраждане, нямам от какво да се преснявам. Орбан доскоро беше част от Европейската народна партия. Според мен беше грешка, че беше отстранен от там. От това ЕНП ще загуби, защото Орбан е един от хората, които са дълги години в ЕНП и мисля, че тази линия, която той прокарва алтернативна на официалната, има доста основания. Тя не е тръгнала от заигравките с Путин. Орбан, там има Орбан... класации, свободата на медиите на къв. Не, наистина, социално ангажиране. Не го харесват. Да. Не го харесват свободата на медиите. Господин Добрев, точно вас чакам. Казахте, че след ротацията цялото правителство трябва да е на ГЕРБ. Да, казах, че това е лично мое мнение. И го поддържам. Е, добре, и какво като е само на ГЕРБ, ще цъфнем и ще вържим ли? Ми със сигурност сме по-добре, отколкото последните 9 месеца. Е, добре, господин Добрев. Дали 12 години беше само на ГЕРБ правителството? Три кабинета имаше. Не беше ли по-добре, отколкото сега? Ми, не мога. По-добре беше. Аз не давам оценка. Ми, не знам дали беше по-добре, но бяхме неизменно най-бедни, най-болни, без детска болница, без медицински хеликоптери, правихте мили очи на Путин, сега се правите първи евроатлантиците. Не знам защо дали трябва да е цялото правителство на ГЕРБ. Естествено, аз имам безпощадни критики към кабинета на промяната, особено предвид какви ги вършат лидерите им. Чаталджа Гейт, Асен Василев, Даниел Уорер, срещите на Кирил Петков с Спас Русев, флиртовете му с Бойко и Пеевски. Господин Йорданов, добро утро. Питам, нали в една от емблематичните песни на Слави Кокубент се пееше «Ние сме лошите» в страшния филм. Нали, мъжки момчета до край. Това, предполагам, отговаря ли на реалността? В реалността такива ли сте? Еми, доколкото е възможно. Доколкото е възможно. Май не винаги е. Това е песен. Да. Май не винаги е възможно. Гледам, оня ден Пеевски пак се разпиштолил на първи ред на Народното събрание. Вие правите изказване, той ви вика, айде изчезвай. Да си знаят хората. Господин Божанков, заповядайте за втора реплика. Махи се от тук. Аз съм му викал, плюста виж сега. Що вика... го допускате така, бе? Що не го скръцнете с зъби? Че ние с Пеевски сме се карали. Виж какво, адски е, как да кажа, предпочитам Пеевски да крещи, когато аз говоря, защото съм опозиция, отколкото Пеевски да крещи на Киро, който му е партньор. Едното е унизително, другото аз съм опозиция, нормално е да си изтърва нервите. А ви питам, много ме притеснява, много почнахте да взаимодействате с Възраждане. Саше... Правите позиция се да правим. Еми, не ви ли притеснява техните позиции? Повече ме притеснява сглобката, отколкото от това. Господин Чакъров, как сте? Моля ви, считаме за избран в аванс един от съпредседателите. Не са предстои на 24-ти конференцията.
Разбрали сте с Пеевски как ще поделите властта, защото той според мен иска всичко еднолично да е... Той да команда. Ще моля си подалите царството. Сарайско. Чакайте, това не е добър знак. Да не ви вземе Пеевски цялата партия. Син Свиленски. А разбрах, че БСП сте се разсърдили, че не сте били част от българската делегация в Украина. Кой се е разсърдил? Ми излезе по медиите официално, нали, че сте поставили въпроса, защо представители на опозицията не били там, че сте разбрали не, от медиите. Не сте разбрали, по-скоро може би е, че въобще българския парламент не беше информиран, че председателят под заплаха е скрит в някакъв бункер. И ние се притеснихме. А вие знаете, че когато имаше такава покана преди две години, ние не участвахме, официално обявихме, че няма да... Не, така, защото, че... Ето, не, аз в дневник го прочетох, заглавието беше... В дневник, да. В дневник, така. В дума, викате, в дума не видях какво е. В дума ще прочетете истина, да, в дневник четете... Защото, нали, БСП да се сърди, че не е било отишъл в Украина, това е все едно, господин Свиленски, все едно педофил да се разсърди, че не е поканен на детско тържество в детската. Не ги сравнявай така. Ние казахме, че се притесняваме за това, че български народни представители, а и медиите, разбрахте, че Росен Желязков е в Украина, когато го видяхте в бункера. Не, защото, нали, БСП, нали сте си най-старата пета колона руска, Пак почваш да ги редиш. Добре, ама Корнелия Нинова, какво каза преди една-две години? Русия е приятелска държава и то след като Русия ни обяви за неприятелска. Сега това какво беше? Сега продължаваме да си въртиме приятелска, неприятелска, агресор, не агресор. Официална позиция на вашия лидер. Ясно е. Питайте българските граждани. Оставете нашия, оставете мене, оставете. Питайте тази жена сега каква е Русия. Питайте. Русия е неприятелска. Ама не, това сега го казваш ти. Питай хората как го чувстват. Даже ни заплаши. Питай хората как го чувстват. На 3 март е Лана Шипка и да видим как българските граждани оценяват Русия. Добре. Това е... Мене проблема ми е с Русия след 44-та. Ама не, сега установяването ние ще говорим, че Русия е приятел от 2020-та, па 2022-та неприятел, па 2025-та ще стане пак приятел. Какво да кажем за това, че Русия Америка, тук... Америка приятелска държава ли? Америка, ами към нас не съм чул да американците да взривяват военни складове, да тровят български. А като ни бомбардираха приятелски ли бяха? Като ни бомбардираха, бяха ли приятелски? За сега говорим, за сега. Значи за Русия говорим тогава, па за... Сега е настоящо. Знаете, Русия за тия 10 години колко взривове имаше в български военни складове. Отровиха Емилиан Гебрев, даже са прокуратурата търси, шестима руснаци. Ама има ли някой доказано това нещо или пак... След като прокуратурата издава заповед за арест на шестима руски граждани за съпричастност към взривове. Знаете ли прокуратурата колко хора арестувала, за които е осъдена? Знаете ли колко незавършени? Нека да има една присъда. Разбира ви, на вас, на БСП... БКП, вие сте пъпната ви връв с Русия. Дал си ти една сметка, че в България всичко е половинчато и промяната ви е половинчата. Идват медицински хеликоптери, слава Богу, да, ГЕРБ не ги осигури. Ево. Айде пак лебедките. Не, чай. И не мога. Ама не, то не е смешно, бе, човек. Смисъл, не мога да се ползва за планински спасявания. Знаеш, спасителите така се опакват как мъкнат на гръб в тия тежки условия. Тега, нали знаете, че следващите хеликоптери има място за лебедка. Лебедката ще бъде монтирана. Това, че не е монтирана защо, в момента... Да е половинчата работа. Не е половинчата работа. В Шенген влизаме не напълно. Нали? Сега има някакви индикации, че скоро може да се случи. Правиме конституционни промени, съдебна реформа... Ако не беше лебедката, нали знаеш какво щеш да е? Ако не беше лебедката, щеш да е защо няма ски хеликоптера. След това щеш да е защо не може да ходи в космоса. Не, ето вижте какво става. Ама аз го виждам. Отиват вашите... После. Правиме конституционни промени, приемате, слагаме начало на съдебна реформа, оказа се Пеевски продължава да коли и да беси в съдебната система. След случая нотариуса, нали видяхте какво се случи. Трябваше Пеевски да бъде разпитан. След 24 часа по-късно заради нещата, които смущаващите неща, меко каза, които разказа съдия Цариградска, че била заплашвана с него. И 24 часа по-късно прокуратурата казва, няма да разпитваме Пеевски. Затова викаме главния прокурор на изслушване. Да. И какво е главния прокурор? А пък главния прокурор ходил в 8-те джуджета. Не, пък главния прокурор се сменя с много наброй гласове, които в момента ги няма. Да, а пак 63 депутата, нали? Това е проблема.
на промяната. Как се прави промяна? Ето с 63. Чакай. Той, и аз мога да се хващам за главата и всеки ден се хващам за главата тук. Чакай нещо друго. Виж, с 63 отива делегация, депутата... Зеленски благодари. Да. На тая делегация и се оказа, че БТР-ите не трябваше да пратим на Украина, още не били пристигнали. Всичко е половинчато. Ма не е смешно, шум се смеете, окей, ама... И знаеш ли кой ще е половинчат? И резултатите ви на следващите избори ще са половинчат. Не, знаеш кой е проблема? Проблема не е точно това, че гледаме винаги, ама къде ни е проблема? Какво няма? Нямало лебедка сега. Лебедка се монтира. Нямало ски, не били доставени БТР-ите. Дайте да гледаме хубавите неща, които се случват. Срещата на Спас Русев и Кирил Петков? Има достатъчно... Чаталджа гейт, може би? Какво има на Чаталджа гейт? Не, нищо. Само има това, че Лорер купува за 300 хиляди, прави един ремонт и продава за 1,5 милиона по-скъпо. Ако ремонтът струва 1,5 милиона, защо да не продаде по-скъпо? Това е най-скъп, това е ремонт за Гинес. Ремонт за 1,5 милиона. Вие нали видяхте как изглеждаше сградата, когато той купуват? Да. Тя е на груб строеж, тя няма нищо. Тя няма измазка. Кажи се срещата с Кирил. Кирил Петков, обясни ли ви? Питахте ли го? Чуто ни той ми каза, правим това. Защо хората да не се срещат? Какъв е проблемът? Спас Русев. С който да е? Така и не разбрах какво си говорили. Е, с Спас Русев не ми е окей да се срещат много. Смисъл предвид бекграунда му. Нужно ли е да пояснявам, че считам за проксито на Певски, финансовото прокси на Певски и така. Така я знам. Преди това за Алексей Петров срещи имаше съмнение, че се е виждал. Я знам. И нищо не излезе, нищо не се доказа. Да. Не, винаги слухове. Винаги слухове. Еми, да, ама за Спас Русев се доказа. Кое се доказа? Да. Виждане. Да. Нищо, нали? А да ви питам за това проучване миналата седмица, което излезе неоповестено на Alpha Research. Вие според него сте промярата сте 9,4. Не. Бяхте доскоро 25-26, какво става? Имаме си наше проучване, чакаме още някой да потвърди резултатите на Alpha Research. Защото те не ги отрекоха, имайте резултати. Ами не знам, ние също имаме от януари. Да. Нашето казва различно. Чакаме още някой да излезе, за да разберем ние ли сме в грешка. Май, че в Демократична България малкият партньор не е демократичен. В ПП и ДБ да малкият партньор да не се окаже, че сте вие вече. Това са партенки, които се опитват да скарат коалицията. Танева, само ви питам, как вие ли насъскахте земеделците да излязат да протестират? Това комедийно шоу ли е? Това е комедийно, но вашето е по-голямо комедийно шоу на ГЕРБ, да знаете. Това беше Десислава Танева, бивш земеделски министър от ГЕРБ. Това, което имах пред уважаеми зрители, е, че сред лидерите на протеста на земеделците, на фермерите са ето Бойко Синапов, който да ви припомня беше съветник на Румен Порожанов, земеделския гербърски министър в третото правителство на Бойко Борисов. А един от другите лидери на протестите на фермерите е Пенка Христова, която пък беше съветник на Мирослав Найденов, земеделски министър от първия кабинет на Бойко Борисов. Имаше го и в един запис. Наистина, разбирам ги ГЕРБ, че много драпат ломтият да вземат земеделското министерство. Те, все пак, това е едно от най-ресурсите министерства. Сега предстои да разпределя едни 7-8 милиарда. Без да съм апологет на промяната, че Кирил Вътев, настоящия земеделски министър, направи немалко да, така, да осветли далаверите на фермерите, а именно така наречените виртуални стада или представянето на данни за несъществуващи животни. Кво точно искат зърнарите? Ето, 2023-та субсидията им беше 3 милиарда. 2024-та се очаква да има 4 милиарда. Забележете, по данни на НАП за 2018-та, 2019-та и 2020-та година печалбата на фермерите им е 900 милиона, 2021-та им е 2 милиарда, през 2022-та е 3 милиарда. Те отворили така уста, дайте ни милиарди. За охлаждаща дисекция на нагорещената политическа обстановка, тази вечер съм поканил пиар експерта Арман Бабикян. Покрай разстрела на нотариуса, нали, който подобно на Пепи Еврото така е участвал в рехет и изнудване на прокурори, съдии и така нататък, имотни измами е вършил, се замисли, че след демонтирането на Гешев, политиците и в частност ПП и ДБ, въобще не са обявили и дума против настоящия ИД главен прокурор, лицето Борислав Сарафов. А Борислав Сарафов, да не забравям, припомним снимката, беше снимен в 8-те джуджета с Пепи Еврото.
Борислав Сарафов, който само за 6 месеца оправда Бойко за всичко. Барселона, да. Гейт, пачки, кюлчета, изнудването на Бошков. Ето тази снимка, тя е малко тъмна, но как, как си го обяснявате това нещо? Е нормално, хората са на една трапеза. Може ли така? Кратко, точно и ясно. Наистина охлаждаща дисекция, както казах преди малко. На една трапеза. При нас нещата се казват постмортем или поствласт. Аз тук се сещам, между другото, че Атанас Славов, правосъдния министър, който е, да кажем, квота на Демократична България, покрай едно от невиняванията на Бойко, беше казал, че Сарафов се държи прилично. Да се надявам да не има прилично, че се е държал Сарафов прилично, че е оправдавал, нали, Бойко за изнудването на Бошков. Човек, какво има предвид? Да, нещото се човек? Държи прилично, нали? Те сега и по повод разстреляния господин се държат прилично. Всички обвинения срещу него изведнъж започнаха да се робят, след като е застрелян. Да, бе, да, и тя прокуратурата... А преди това нищо. То реално, това показа колко тя е несъстоятелна и безпомощна. 20 години е имало. Тя е същата прокуратура, като при Гешев. Но не знам защо от ППДБ смята, че се държи прилично. Може би, защото никой не чуваме. И почва да работи постмортем. Могат да направят погребална агенция. Вместо прокуратура. Нека припомня тук за зрителите да обясним, които не всички след изкъсват, че реално Пепи Еврото и Мартин Нотариуса са били ортаци. Ако Сарафов се е виждал с Пепи Еврото, оня ден чух едно интервю на Бойко Рашков, дисидента също за фредиците на ПП и ДБК, който каче в този чулче, в този частен магистратски клуб на Нотариуса, Гешев бил ходил. И сега какво направиха? Парламентарна комисия, която да разследва кой е ходил в някакъв клуб. И само тук да кажем, че ако искаш нищо да не се свърши, нали, битува това схващане на парламентарна комисия. Да не го забравяме това. Не винаги обаче. Когато направихме парламентарна комисия за побоите и за незаконното подслушване, за 30 дена комисията свърши работа, начало с Хаджигенов, след което докладът беше готов, след което беше и гласувал от Народното събрание на закрито заседание, заради секретните данни вътре. Но вътре бяха извадени повече от 800 имена и беше направена релация с други 3000 за най-голямото незаконно подслушване в Европейския съюз. Как смогнахме за 30 дена, не знам. Тези хора решиха да направят... Се изтъквате вие, че ако бяхте вътре, ще да е друго. Не, по друг начин работи една комисия. Когато направиш по смешен повод, а смешен е повод да направиш комисия на тема, кой е влизал в някакъв клуб. Айде, сега давам ти идиотски пример. Да, ама там нали може да се разплете от това, кой е влизал, да се види кои са партньорите на Нотариуса. И Народното събрание ще обсъжда кой е влизал в клуб. Ма той има други органи за тази работа. Утре ще направят парламентарна комисия за това, кой е извадил нечий зъб. Това е много смешно. Нали? Представи си, че ние с тебе сме влизали в този клуб. Което доказва какво? Нищо не можеш да докажеш. Всеки ще каже, ми пиха. Ще сме част от задкулисието, това ще... Не, бях на клуб, имам карта, пих кафе. Нали, защото пък е частен, само с карти там. Да, с карта. Не всеки има допуск. А, има много такива клубове. Ние с Ваклинов пихме сироп, говорихме за футбол. Нищо не можеш да докажеш. Това е такъв безпомощен цирк. Такъв безпомощен цирк. Дори това момче Стою, или как се казваше, лидера... Стою Стоев. Да, най-великият юрист на Продължаваме промяната, там, който е намерен по храстите, дори той ще ви каже, че нищо не можеш да докажеш с това, че някой е бил в клуб. И до там. Какво ще правят? Че им се карат пред строя. Гошко, що ходи на клуб? Защо, бе? Защо така тия ПП и ДБ стъпват? Знаете ли, аз нали, хода всеки петък пред парламента и днеска бях и последния питах Кирил Петков, какво става с битката с корупцията, нали? Като се появяха промяната, казаха гръмко, нулева толерантност към корупцията, викам главния прокурор, викам оправдая Сарафов, нали, Бойко за по всичките, нали, за всичко, пачки, кючета, Барселона, гейт. И Кирил Петков бодряшки ми каза, има една дама, която ходи с едни папки и следи по тупа какво прави Сарафов. Нали, той тук да обясним, визира адхот прокурора, назначената Даниела Талева, която нали, назначена по линия на така обявение с много фойерверки, с много така еуфория механизъм за разследване на главния прокурор. В смисъл да разбираме, че борбата с корупцията сме оставили на дамата. Да, да, ама видяхте, Даниела Талева всъщност каза, че за съмнителните имотни сделки на Сарафов той няма да бъде обвинен. Ми да.
Никой няма да бъде обвинен за нищо. Те се хранят заедно. Не е прилично с пълно уста. Сега и тази жена ли е... И тя ли трябва да се съмняваме в нейната независимост? Аз не се съмнявам в жената. Аз се съмнявам в така наречената съдебна реформа, която твърдяха, че са направили. Нали 10 години не надуха главите Христо Иванов, не знам си какво там, че съдебна реформа, спукахме корупцията. Нещо да е станало на капитан Андреево. Контрабандните канали да са спрели. Корупцията да е спряла. До едните апартаменти наредихме други апартаменти. Това ли е? Оправдахме Борисов. Това ли е? Написахме Конституция. Че той Барни Ръбъл написа Конституция още по време на протестите 20-та година. Той за една забрави, да. Данил Кирилов, бившия общински съветник от БСП, който после стана Вели Гербер. Който целуваше ръка на Бойко. Точно така ми. Той за една седмица драсна Конституцията. Не са мъчи човека. Ма не, защото аз искам припомня. Това с Сарафов, там имаше много сериозни обвинения. Миналата година Биво и Бърт разкриха, че членове на семейството на ИДА, главния прокурор Сарафов, са получили като дарение скъп имот от бившия депутат от ГЕРБ Цветлин Танчев. Дарение имот е парцел от, забележите, 1783 квадратни метра в район Витоша. Ама това звучи мащабно. От закуски се спестява. Имаше един такъв някога народен представител, който твърде, помня, че да. Спестява от закуски. Всъщност не помня, Маргарит, но съм чел за тая реплика. Да. Това е смях. Тези хора се борят с корупцията толкова, колкото аз с глобалното затопляне. Даже и по-малко. Това е смешно. Никой не им вярва вече. Никой не им вярва. Ако не са забелязали като това... Като казахте, че никой не им вярва, да ви питам за изтеклото миналата седмица неоповестено изследване на Alpha Research, което ГЕРБ са първи, ПП и ДБ, нали, ако са заедно са втори, но ако не са явят отделно, Възраждане са втори, трети са БСП. И най-интересното, аз това исках вас да ви питам. Може ли се очаква някакво пренареждане на силите на политически тренинг, кого конкретно в ПП и ДБ, преди че Демократична България изпреварва с малко, макар Продължаваме промяната? Не, Продължаваме промяната спадна до нивото на Демократична България. Аз не знам съответно, ДБ са, на какво се радват тези хора. ДБ са 9,6, ПП са 9,4. Над 700 000 свободни гласа има между традиционно гласуващите 3 милиона и половина в България и последно гласувалите около 2 милиона и 700 хиляди. Всички тези хора се седят по къщите, обичат да гласуват, ходят на избори, а сега се стоят у дома. И като се види, няма нужда от социология, в ЦИК резултата, кой колко е загубил в последните избори, еми то се вижда. При ПП 300 хиляди, при Борисов 100 хиляди, мисля, че другите не са загубили. Ето откъде се топи лашния сняг и няма какво да ми обясняват какви големи юнаци са. Ма тя съдебната реформа, още Цецка Цачева я направи едно време, като беше в Китай на екскурзия. А извинявам се на посещение. Още тогава каза, че е готова. Ма ние можем десетина пъти да я приключим съдебната реформа. Преди да сме я почнали. Да, добре, мен малко ме тревожи, че ако тези нещо се изпокарат ПП и ДБ и се явят отделно, Възраждане са втора политическа сила. Това не е ли тревожно все пак? Тревожно е не защото Възраждане са се качили нагоре. Не защото са станали по-полезни, по-умни, по-малко обърнати към Москва и т.н. Те не се качват. Кретените спадат надолу. Те вече с много политически квалификации. Това е политически кретенизъм. Политически кретенизъм е да отказваш да събереш себеподобните, близко мислещите, и да ходиш да се жениш политически за врага, за опонента, за носителя на корупцията. Вие сам връщате лентата преди април 2023-та, когато не се събрахте с тях ли вие с Бабикен? Не, ма и преди това. Какво би било различно? Тук говоря за стотици хиляди граждани. Не говоря за 2 физически лица, 5 физически лица, 10 физически лица. Обикали бе, говори си с хората, срещай се с тях, виж какво искат. Те си стоят по кабинетите, като дадат 3 пъти седмично интервю, са много щастливи. После питат майка си дали е стоял хубаво. А те вече дадат само на определени места интервю. Точно така. Не го забравяме това. И резултатът е този. Хората бягат настрани от тях. Защото когато ти обещаеш нещо и направиш точно обратното, защо трябва да ти вярват? По каква причина?
Ма не, те, защото стават вече много черните точки, господин Бабикян. Значи само да една рекапитулация, ако направим тая среща на Кирил Петков с Спас Русев, което той така не можа да... Бил се виждал с Спас Русев да го пита какво... Спас Русев да го пита какво става в държавата. Чаталджа Гейт, Десислава Атанасова, Конституционен съд, която беше защитена от Христо Иванов, да не забравяме точно с репликата, тя ще остане завинаги в аналите на българския политически живот, че политически опит е релевантен за Конституционния съд. За Конституционния съд. Изцепката на генерала Атанасов, че на всеки ще намери място под съдното. Мога ли да кажем, че те по ПП и ДБ показаха, че с нищо, не са нищо ново под слънцето. Ето това беше мечтата на Борисов. Мечтата на Борисов беше тази и те я реализираха. Не Борисов, те я реализираха. Той имаше ясна представа за ситуацията след протестите. Той няма репутация, той е среда, той повече премиер няма да бъде. Между другото, Певски има също ясна представа за своята репутация, каквото и да се говори по студията. И те имаха един единствен изход. Да покажат, че така наречените добри във филма са същите задници като тях. Наричаха се сами добрите сили. Да, Кирил Петков. Да, добрите сили и добрите слабости са вече, не са сили. Няма значение. Че и тези са като унези. И тогава лягат върху плътта на стария български фолклор, който гласи, ма те и тези и унези са едни и същи. Всички са маскари. Връщаме се към тая реплика. Да, всички са маскари. Ами няма нужда да ходим да им гласуваме, да им гласуваме. Каквото и да направим, те се буклуци. Ще дойде, тая се прибираме вкъщи, моето момче. И ето го резултата. 700 хиляди надолу. Те убеждават хората да се отблъснат от политическото. Само, че те не се отблъскват от политическото. Те се отблъскват назад от защита на собствените си интереси хората. Защото те харчат техните пари през бюджета, не частните пари на Борисов, или пък на Кирил Петков, или на Христо Иванов. Не ме интересуват. Ще ми гласуват моите си там, твърдите ядра. Аз си харча парите, вие си стоите вкъщи. Питам, изфабрикуван ли е скандал? Той вече не е затихнал, да, но убийства се случиха. Изфабрикуван ли е скандал Пейски Радев? Да, изцяло. Изцяло изфабрикуван е скандала. Сравнително ефтин на ниско ниво. Вижте, тези хора имат прост интерес. Вратата обърната към изтока. Радев, който е лошия, близък до Путин, едва ли не споделя други гледни точки. Вратата към изтока само ние с Борисов и Пеевски. А тези там малките са ни излишни, пречетни. Ние ще играем с Запада, той ще си играе с изтока, достатъчни сме си. Аз тук и миналия път, с кой си говорим с Иван Бакал, че Боец казаха нещо много любопитно, което съм склонен да и вярвам, защото те следят много изкъсо Шиши, че всъщност Радев и Пеевски се делят постъпленията, така ако мога да кажа, които идват през връзката между Копринков и адвокат Мондешки, наричани от капитал Троянски кон на Пеевски. И други неща делят, да не изпадам в подробности. Ама, защото... Дайте по-завуалирано. По-завуалирано. Ако вие умеете да говорите с много метафори. Приходи от някои държавни предприятия, които замърсяват, но правят ток. Добре, разбрах ви. И вдигат стачка преди избори, когато искат. Добре, тази партия... По-точно как да го кажа. Кажете ми за тази партия на Радев. Вие сте политически така пиар, правили сте страшно много предизборни кампании на различни хора. Тая партия на Радев, 3 март, който съм един... Наистина съм съгласен с лидера на СДС, че е по-добре да се кажа 9 септември, Румен Христов. Добра хрумка е това, че да се кажа 9 септември. Ви питам, тя има ли така потенциала да пренареди картите в българската политика? Ако знаят как да го направят, има. Но много да пренареди, едва ли. Защото една такава партия, но само начало с Радев, а не с някое негово... Прокси, както беше с Кирил Петков и Асен Или Василев. Или с Стефан Янев. Както беше с Стефан Янев. Това ще му е трети опит. Нали? Докато най-накрая ще разбере, че тя тая работа като сексапила не се предава дистанционно. Да. Сега разбира се, няма да ги има тези 40%, които Рандей Райчев разнася по студията. Когато слезе от поста, ако слезе от поста, ако някой
вдъхновен десен не му поиска импичмент, нали, за да го пусне на терена, ще станат 18%. Да, защото... само да обясним всъщност, че един импичмент за Радев ще му дигне какви проценти? 10 може би. Не, един импичмент, разбира се, ще го превърне в пострадал, да, жалейката, но има институционален рейтинг около президентската институция, а не на физическото лице. Той е традиционен. Да. Затова от 40 ще паднат на 18, но 18 в момента е сериозна цифра. Вижте... Общо пупа има... и дъба имат толкова. Именно. Ще втора, Нинова сила. Нинова ще загуби от това. Вероятно и Копейкин ще загуби мека периферия. Ще вземат и от центъра. И могат да направят нещо подобно, ако знаят, разбира се, как да го направят. И Оханан, дай, каза, че всъщност от миналата година Радев тея турове и страната подготвя почвата за свои политически проекти, където мине и бъде прият добре, там потичали средства. Дори даже, даде, не знам ли сте чели, чушили интервюто му в Родозем, бил Копринков, и там също били пренасочени сериозно парични потоци. За да ги пренасочи, без да имаш изпълнителната власт, значи имаш връзка с... Да. Изпълнителната. Не, имам предвид, вие знаете по-добре от мене. Радев, явно за разлика от Първанов, е тръгнал да прави местни структури. Бе. Това искам да кажа. В някаква степен. В каква кондиция ние идваме? Готвите ли се за... Евроизбори се задават? Да. Подготвяме се за хора, които да са в листа за евроизборите. Добре, структурите как върви? Е, това винаги върви по-бавно, да. Създавате ли? Как върви? Напредвате ли? Да, но става бавно. Добре. Не сме ресурсна организация, която да разполага с там власт, пари, бюджета и всякакви неща. Кюлчета. Добре. Желая ви успех. Благодаря ви. Представих ви Арман Бабикян. Е, това беше всичко от шоуто на Боя Ваклинов на 9 февруари. Днес се навършват 143 години от смъртта на Фьодор Михайлович Достоевски. Гениалният руски класик, който заема почетно място и в съкровищницата на световната литература, а неговият роман «Братя Карамазови» е сред 100-те най-велики книги на всички времена. Има една негова фраза, която всъщност май не е съвсем негова, но е особено подходяща за петък вечер. Човек, който не пие, е обладан от нечисти сили, служи на дявола извънземните или умира от гъбички и херпес. Докажете, че не служите на сатаната и енелотата и ударете по едно в близкия бар, но с мярка. Предаването, което без мярка сипе огън и жупел по политическия елит, ви очаква отново следващия петък от 21 часа само по ТВ1.